Здравейте хора, аз съм Влади и днес ще играем Clash Royale. Като за начало ще играем 2 в 2 и после може да направим една битка в лядъра. Също така ми се падне и легендарка от Magical Chest вчера, но не можах да го заснема. И също така от Clan Chest ми се падна легендарка. Искам да напишете долу в коментарите от Clan Chest и от Magical Chest според вас коя била легендарката. Също така ще има и Canon карта утре. Challenge. И сега нека ви покажа кои беха двете легендарки. От Magical Chest ми се падна Ice Wizards за вторка и от Clan Chest ми се падна Inferno. Също така си купих и Night Witch и си направих някакъв дек с него. Този. За сега няма много да му обръщам внимание. Така, нека започваме. Те са 10 левел, окей. Играем срещу Мери. Не знам кой. Добре. Окей. Това беше грешка, че го придърпаш. Още може да набие да ми ще има. Имаш ли зъб нещо имаш? Той игра с Legendary Deck му. Во. Добре, тук трябва да пусна миния хор, за да спра. Страхотно, страхотно. Миния хор да се справи перфектно. Айде, аз пускам нямам реджек. И чак. Ужас. Нищо. Това е бил наш гревяр, аз мислях, че е бил техен. Не се чуих за какво са го пуснали там. Те се смеят. След бау. Не, трябваше да пусна това помага. Опа! Страхотно. Това Hulk Rider. Доста го. Нека си вземат една такова. Не, тук ще ви вземем. Не можах. Те сега ще пуснат на хора, така че се пригодят. Невероятно! Направо невероятно! Това беше да предикшън. Уоу! Нямам думи. Бързо, бързо, бързо! Lumberjack. И че ли пуснаха гревяр? Да пусна един или бъбрен, защото тия мускители ще направят доста демидж. Бе! Трябва да пусна един зъб. И... За какво обухна? Добре. Що нямам шанс да забравям, да. Не. Това продължава. Ти за какво го пусна, човек? Бързо. Моля те, не умирай. Видяхте ли хора в точно... Не знам това защо го пуснах. Точно пред принцесата лога. Бързо. Ту. Бързо. Трябва да пусна така. Взимам. Добре, първо победил.
Аз ще играм след този дек. Нещо аз съм подобрен картите, но се опитвам нещо да направя. Пускаме това. Не! Убиха ми. Голема ми е... Гледай го къде е. Да успя да оцели. Да оцели електрото и това. Така, страхотно. Страхотно. Това беше направо супер. И клон, супер, Садлейт. Колко демидж набиваме. Но да си повярвате. Добре, пускам и Nightwitch. Пускаме и Night... Пускаме и Голем, а това пускаме и Nightwitch. Правда. Аради. О! Страхотно. Страхотно направо. Добре, това се получи много. О, тук 3 крала. Ето Nightwitch и след нърфа беше страхотна. Добре, сега ще изиграме на битка. О, те са ни активирали главната. Сега ще изиграме една битка в лядъра. Не 100 дек, бе. 100? Ох. След 9 дена излиза Кенън картата. Аз съм сигурен, че ще я спечелил тук. 8 победи, вау. Поне да беше на 5 или 6. Това 8 победи. Добре. 10 леос срещу не знам си кой. Започвам с един хок и предикшън. Имаме зап, ако пусне нещо друго. Хубаво си наби достатъчно демидж. Тук ще пуснем и майнер, защото аз по майнер. Лъмбърдък, защото много демидж ще ми набие. Ако бия гуса. Тук... Окей. Пускаме елит барберни, ама ще изчакаме малко. За да пуснем и предикшън на лок. Не, няма да чакам. Ама ще го пусна. О, добре. Това се получи, ама много страха. Това мега миньон, колко е OP. Аз по принцип много мразя мега миньон и Giant Skeleton. Пускам ще набия доста демидж. Добре, бързо. Дей. Цели по хора. Браво. Тук ще набия много демидж. Тук май ще бъдне ми код. Да. Добре. Сега, понеже ми е много важна 10-та арена, се защитаваме. Или не. Право. Добре. Ще изчакаме. И почваме да го атакуваме. Да не го оставаме да диша. Просто не трябва да го оставаме да диша. И пак го атакуваме. Бързо! Браво е! Така. Опа. Трябваше да пусна тия стрели, защото балона ще хитне, ще ми вземе код. Добре, за сега добре защитаваме. Знам, че ви е скучно да се защитавам само, мама ми е важно да се терена. В принцип имам почти всички карти.
Не мога да се задържа. Тук ще миня. Тук моля се. Вон. Добре. Добре, това е страхотно. Тук да направим супер як пуш. Ще пуснем и така, защото да секнем. Добре, там. Добре. Вземаме го. Няма го вземем с стрия, ама поне го биваме. Който ми е на 330. На 330. О, да. Добре. Еми хора, това ще е за всичко от този епизод. В момента чакам принц в шопа, защото само тя ми остава. Да, имам почти всички карти без принца и съм толкова слаб и съм толкова малка арена, с толкова малко купи. 10 арена не е малка, а просто съм малко купи на тази 10 арена. Имам майнер в шопа, между другото. Между другото 4 пъти, сега сме четвъртък, нали? Да, 4 пъти подред ми се падаха легендарки тази седмица. Ако от вечера ми се падне легендарка, това ще бъде много добре, независимо коя е. Падна ми се Майнер, Бандит, Найтвич, не, Принцес ми се падна. Значи, падна ми се в неделя това Найтвич купих я. Останах с 36 000. На другия ден ми се падна Принцес. Не можах да го събера. Играх тук в Classic Challenge, за да събера 500 там пари. Колко повече, събрах 600. Тук това ми се напълни, не можах да донейтвам повече. И не можах да направя. Стигнах до 38 500, не можах. Така че, когато ми се падне Принцес в шопа, тогава ще си я купя. Ще има цялата колекция и тогава ще започна да събирам за Мега Кнайта, който сигурно следващата карта ще бъде той, не знам. И хора, така, ще се абонирайте се, харесайте клипа, ако искате. Чао и ще се видим скоро.